Знаеш ли за какво помага шоколадът? И следващите думи, които ще чуеш, се отнасят за приема на умерени количества шоколад. Шоколадът има много функции, като две от тях са подобрение на настроението и контрол над теглото. А знаеш ли за какво помагат бадемите? Те подобряват холестерола и помагат за контрола на теглото. Да, правилно чу. И шоколадът, и бадемите имат функцията да контролират теглото. А как ще реагираш, ако ти кажа, че има здравословно барче, което има и шоколад, и бадеми? Алмънд Снак е барче, което е предназначено за хора, които искат да регулират теглото си или да поддържат здравословен начин на живот. Всяко барче съдържа контролирано количество калории, което го прави по-подходящо за диети и контрол на теглото. Последвай ме за още стойност.